Инициатива, наречена "Дарете или съхранете", си поставя за задача да популяризира съхранението на стволови клетки за частни или обществени цели. У нас годишно се правят около 100 трансплантации на костен мозък при възрастни, като донорите са предимно от Германия. Преди 9 месеца докторът Анаска Петкова родила момченце. Със съпруга й, който също е лекар, решили да направят биологична застраховка срещу бъдещи болести, като замразят стволови клетки от пъпната връв. Бихте ли дарили? По принцип да. Аз съм за тези позитивни инициативи като цяло. На този етап обаче предпочитам да го направя лично за семейството ми, защото искам да имам някакъв вид сигурност. Малка част от кръвта на всеки човек може да върне здравето в някое българско семейство. Това послание, чрез акушер-гинеколози и семейни лекари, скоро ще достигне до бъдещите родители. Това, че могат да я дарят, това, че могат да я съхранят за свои нужди, а не да я изхвърлят. Над 300 болни годишно имат нужда от трансплантация на стволови клетки. Ние реализираме годишно между 70 и 100 трансплантации. От 2 години реализираме трансплантации от донори. Проблем е обаче намирането на донори. В Германия е обществения регистър от порядъка на няколко милиона. И най-често намираме дарители от Германия. А у нас? У нас, не бих казал колко е, сигурно с няколко стотин. Само веднъж донор от Обществената банка в България е имал съвместимост с нуждаещ се пациент. Само за получаването на донорския клетъчен пул от една чужда държава, дори в Европейския съюз, нашата държава плаща между 15 и 25 хиляди евро. Този ресурс би могъл да бъде частично намален, ако се увеличи броя на доброволните донори в България. Вместо да се харчат пари за трансплантации в чужбина, които могат да бъдат свършени тук, могат да бъдат инвестирани в създаването на една подобна банка. Доброволните дарители по света надхвърлят 20 милиона.